Гледаме телевизия Европа с важни новини от Брюксел. Заедно с доклада за България, в сряда ще излезе и този за Румъния. И докато отгоре кънтят глобалните новини от сърцето на Европа, отдолу тичкат местните новинки от сърцето на БГ Прованса. Колеги, може ли да ги забавим малко? Благодаря. Мащабна полицейска акция срещу крадци на коли и техника се проведе в Перник. 15 дояи са арестушани. Какви глупости четеш, бе, Геро? Какви са написали, бе, Кръстев? 15 дояи са арестушани. Това сигурно е кодовото име на акцията в Перник, бе. Охо, 15 дояни са арестушани. Но колко още има за арестушване и в Перник, и в цела България да се арестуша? Да видим, Геро, какви дояи арестушат в деня започва на БНТ-1. Вестник новинар. Превозвачите в спор за цените. Вестник сега. Българската литература в 6 и 8 клас ще бъде обрязана. А! Колко за кой? И литературата ли ще обрязат, бе, малинко? Мислех, че само историята. И по-точно турското робство ще го обрязат в османско присъствие, искам да кажа. Чакай. Проверяваме новината в прегледа на печата в същия ден. Същото предаване. А, урязана е едно, обрязана е, видите ли, съвсем друго. Спокойно, българската литература няма да бъде обрязана, литературни сюнети няма да има, най-много някой друг любовен сонет. А, Кръстев, в лице, попите ви, ще има ли сюнет? Не, там ще има... Тук, за да не избяга някой зрител, отдолу бягат предстоящите теми в предаването. След малко, легитимен ли е изборът на новия муфтия? Сега, Кръстев, сигурно имат предвид новия муфтаджия, но не знам. Но темата си е важна. Ако някой някого ще муфти, трябва да е легитимно. Сигурно намекват за тъста издръжка, която нашето мюфтийство получава от Турция. А, тогава може би си искали да напишат мюфтия. Може би, Кръстев. Но в новините на BTV със сигурност не са искали да напишат Мариана. Вице-президентът Маргарита Попова заяви, че плановете за президент не я занимават в момента. Може и да не са сбъркали името, а снимката ми. Умела Мариана, весело и добро сърце. Умела Мариана, шапка се ми порце. Еми, даде, понеже, нали, Мариана Попова беше вице-президент на Орлин Горанов. Не са лоша президентска двойка, Геро, но на Орлин Горанов вече му изтече мандата в мисия Лондон. Какво ще кажете, господин президент, а? Народът ви явно ви харесва. От това по-добре здраве му кажи. Точно това ме притеснява. Като актьор сега Кръстев си го бива, но като президент беше пълна нула, извинявай. А сега да видим заглавията на вестниците от тази сутрин на BTV. И тук тичкат отдолу на черната лентичка, малинко как тичкат, виж ги. Телеграф. Затворници на бунт. Спряха им парното. Ами разбира се, че ще се бунтуват. Не стига, че сме ги пратили на топло, ами и да ги държим на студено. Прав си, Кръстев, прав си. Но в случая положението е още по-тежко и става дума за истински затворнически терор. Нека видим самия вестник с въпросното заглавие. Значи, кой излиза сега? Не са ги оставили на студено, а на сухо. Каква жестокост, бе, Геро. Сега остава да им спрати наркотиците и случая е за съда за правата на човека в Страсбург. Май на някой от BTV са му се запотили очилата от джегата. Освен ако не съм спрели порното. BTV ли бе? Да, аз ти казах там, но ти ли?